Сега към нас ще се присъединят и двете дами. Смело заповядайте. Както ви споделих, на този фестивал ще има много лектори. Мартина Иванова и Анна Тодорова са част от тях. Ето, те сядат, така че и тук ще се разгори сега една дискусия. Здравейте, мили дами, и добре дошли. Какво ви провокира обаче вас тримата да вземете участие в такъв фестивал и какво ще рече личностно развитие? Че ние не знаем как да се развиваме като личности или някъде друга да е проблема? Аз не бих казала, че има проблем. Ние сме тези, които може би сме имали щастието да се посъбудим малко по-рано и просто предлагайки своят личен опит и това, което сме научили и което сме минали като опитности по един личен път, подпомагаме всички останали, които в момента поемат по този път да открият сами себе си. Проблем няма. Има просто един прекрасен път за откриване. Съгласни ли сте с това, което току-що каза Димитър, че ние много държим на чуждото мнение, фокусираме се върху него, то се оказва определящо за нашето битие, дори понякога за нашия характер и личностни отношения? Аз съм абсолютно съгласна, че това е така. И колкото по-голямо значение отдаваме на чуждото мнение за нашата собствена себеоценка, толкова по-трудно ни е да вървим напред и да сме здрави във връзките си. Анна, само че акцента на вашата лекция е в малко по-друга посока – любовта като независимост. Да, обаче аз ще поспоря с вас. Не сме ли зависими, когато сме влюбени? Темата е любовта като зависимост. Така че точно добре, сме на едно мнение. Или като наркотик даже сме сложили в програмата. Да, ще говоря за това, когато любовта е нездравословна, как да идентифицираме това и как да се справим. Кога любовта е нездравословна? Аз не мога да си представя такъв вариант. Това е когато човек не може без партньора си. Изпитва ужас от изоставяне, ужас от отхвърляне и следователно постоянно гони партньора, създава интриги и също не иска да излезе от тази първоначална допаминова фаза на страст. И когато излезе от нея, започва да се чувства несигурно и зле. Аз така бих отбелязала, че при тази ситуация, може би, самия човек не е сигурен в себе си. Оттам идва несигурността в любовта. Но как е в другите човешки взаимоотношения? Започнах да работя в Щатите и всъщност много лично беше решението в началото да почна да уча клинична психотерапия. Бях човек, който изпадна в много трудно положение. Бях емоционално зле, имах много ниска самооценка и през процеса на намиране на себе си, през моя личен процес, след като излязох на бял свят и намерих себе си, първото нещо, което знаех, че искам да правя, е да помагам на други хора, разбира се, чрез клинични методи. Трудно ли е? Звучи много трудно. Трудно може би не е думата, голямо предизвикателство е, но изключително приятно, разбира се. Аз ви пожелавам и на тримата да продължите да се чувствате приятно с това, което правите, и успех на фестивала. Мартина Иванова, Анна Тодорова и Димитър Жечев за фестивала за личностно развитие и здраве, който, разбрахте, предстои през уикенда.